Ехо, здравейте съмишленици! Отдавна не съм се включил тук, но просто всичко премина през една огромна метаморфоза. Въобще не бях сигурен какво точно да снимам, как да го снимам. Започнаха едни такива трудни времена, с които аз просто не можех да се справя. Поради тази причина се включвам след толкова много време. Но правя едно видео, с което искам да ви кажа, че създадох според мен тенденцията в това, което ще правя. И то е следното. 5 AM Club. Това е идеята, с която аз ще стартирам. И всяка сутрин ще ставам в 5 часа и ще видя какви са преимуществата от това нещо. И ние ще си говориме като цяло за израстване в живота, израстване като личност. Израстване в това ние да имаме един пълноценен ден и в края на деня да се чувстваме удовлетворени от това, което сме направили през този ден. Така че това ще бъде темата. Това ще бъде темата на канала. Ще видим дали фактически точно... По-скоро тук ще си останем с моя си образ, Paco Official, пък клубът в TikTok се казва 5 AM Club BG. Има и BG, защото тъй като ние сме в България. Днеска сутринта говорих върху 3 интересни неща. И това е впечатлението, което ми направи първия ден, когато станах в 5. И направих фактически днеска едно TikTok видео, което може да го гледате. Също така ще го качвам и като шортс тук. Така че все пак ще можете да проследявате и тук, като шортсове, нещата, които качвам за сега в TikTok. Темата е ранното ставане, мотивацията ни да живееме и да имаме един пълноценен и хубав работен ден. Това е идеята. Следвайте, гледайте, знаете всички неща. Цак, follow, more, like. Така че се надявам да поддържате и да дадете на алгоритъма да се повдигаме нагоре. Много благодаря. Чао, успешен ден и всичко най-хубаво желая.